И здравейте, приятели! В днескашното видео ще играем на Brawl Stars, но нямам право да се придвижвам и за това съм избрал Мортис. Имам право да се придвижвам само с неговата атака. И ако съм на 4-то място, пак е добре. И нека да видим. И още преди да сме започнали, може да поставите един лайк на това видео и да се абонирате за канала ми. И сега нека да видим. Сега ще избягам ли отсам? Да, добре. О, той ми се върти. Добре. Но аз нямам право. Тук и Франка дойде. Не знам как ще се измъчи. Бягай. О, тук има краст. Скрива в този краст. Добре, хора, скрих се. 9 човека остават. Нека да видим. Ще се опитам да се придвижва в този краст. И... О, не. Има Дария. Добре, те не ме видях. О, не. Не. Моля те, Дария. Моля те, не ме убивай. Добре, хора. Завършихме 7. Минус 2 купи. Да, хора. Чао. Това ще е.